Здравейте! В този епизод ще видите разходката ни до Дряновската екопътека. Може да оставите колата си на паркинга на Дряновския манастир и да тръгнете към пещерата Бачо Киро. По пътя за пещерата се минава и покрай Дряновския водопад. Самата пътека започва от едни изсечени в скалата каменни стъпала до входа на пещерата Бачо Киро. След 10 минути изкачване се достига до кръстопът, като се тръгне надясно се стига до река Андъка, където е имало изградени мостчета и съоръжения, но сега ги няма и може да видите само реката. След като се върнете обратно и продължите още 15 минути, отново се стига до кръстопът. Като тръгнете надясно и нагоре, ще достигнете до останките от крепостта Буруна. Тръгнете наляво, ще достигнете до една панорамна площадка с пейка, която е кръстена пейката на любовта. Оттам се открива гледка към Дряновската река и Дряновския манастир. След това може да се върнете по обратния път до пещерата или да продължите по пътеката и след около 15 минути ще достигнете до тази метална стълба, по която като слезнете ще бъдете до река Дряновска и Сиви вир.
След като се насладите на гледките на реката и на сини вир, по пътеката ще достигнете отново до Драновския манастир. Това е всичко за този епизод. Довиждане!